Тук имам две любими неща. Едното е скарата, а другото са колите. Аз имам трето. Женица. Чак, брат, мачи да разберените животни, брат, маймуни, помили. Аз не мога да повярвам елеца на сега и снага на първа човека. Песна ми! Хей, приятели! Какво става, приятели? Тук сме с Джани. Вместо днеска е Д. Тук съм с Гош, The Fucking Vibe, най-добрият инфлуенсър на света. И тук сме дошли на най-грандиозното събитие, някога правено в България. Тук нашия брат Емрах Стораро ще се състезава срещу Еля Твайс, който мисля, че ламборджинито му е по-бързо от BMW-то. Което защо не е така, брат, разбираш ли? И нека да бъдем свидетели на едно много яко влогче. И също така сме се събрали за много хубава кауза да подкрепим фондацията на Криско Слънчеви деца. Парите ще бъдат дарени за благотворителност, искаме да дадем добър пример и да покажем на хората, че ако искат да карат бързо, има места, на които да го направят, да не застрашават чуждите животи на пътищата. Така че насладете се на този влог, защото наистина шоуто е невероятно и колите са един път. Толкова ми е вкусно, хапвам си сладко, така ще ми е вкусна и победата. Бича, аз нига. Еля, това е да спиш. Лека нощ. Искам да кажа, че видях старта на Еля Твайс. Момчето е много бавен. Но респект все пак, че е тук, че подкрепи самото събитие и да направи много готино шоу. Хоме да ядем и ние, брат. Айде. Че са много готини. Тук имам две любими неща. Едното е скарата, а другото са колите. Аз имам трето. Женица. Главният герой днеска. Синият кошмар. Мога да видите, сега ще видите новите елементи. Карбоновата лента отпреде. Хората се снимат, гледате, разбираш, дам и Значи нормално. да видите за какво става въпрос. Гледай за какво нещо става въпрос. Мръсен звяр, топалка, цялата с карбон. Мамо, обещавам ти един ден е така кола да ти купа. Да. Тук мога да видите още един звяр. Нашия отбора на Емрах. Тук мога да видите едно брутално, ама брутално Порше. Поршето е 1000 коня. Мръсен изрод. Дава време 9,6, 9,7. Така кола, дори да ме зареже гаджето, пак съм ще чакай, се предвидиш. Ела насам да видиш какво става. М5, F90, старата като на Емо. Само че тази е малко по-бърза, защото е по-лека и е правена. Нашия приятел Джони, той също ни е от отбора. Мога да покажеш само за какво става просто черния кошмар. Черния кошмар, брат, гледай. Сега продължаваме към следващите коли. Момичета, как според вас ще бъде събитието, кой ще ходи, Елят или Емрах? Пускаш? Какво да правиш? Какво време ще ядеш? Знаят. Момичета, после на Не си ли я автор пускал? ще се напиеме ли? Преди според тебе днес какво ще се случи? Кой ще бие, Емрах или Елят? Нашия брат Емо или тъпи англичанин? Не знам на какви коне са и двамата. Кажи Емрах, бе, брат. То се знае, нали? То се знае, брат, То се знае. Опа, и батко Тони, искам да кажа, това е голямата изненада. Батко Тони малко по-късно ще дойде с новото Ферари. Няма такава кола. Няма такава кола, брат. Край! Лека нощ! Смисъл, няма М5, няма М6, разбираш ли? Нищо няма. Няма, това е колата. Нищо няма. Какво става, цека? Какво става, братле? Леш. Хората казаха, че няма да има хора. Гледай, брат. Това е, бе, разбираш, не знам. То е много яко по принцип, да, трудно за организация за първи път, но втория ще е по-готин. Тята Ред Була. Здравейте, приятели, тук съм с Алекс. Цеката е тук. И главният евент сега почва. Стискаме палци за Емрах да победи. Знаеме, че ще победи. И очаквайте. Смятам, че организацията е доста слаба, но сме дошли все пак за една добра кауза и се надяваме нашия приятел да спечели. Ние те са организатори. Много добра организация. Нали знаете, и първия път с една жена не винаги е много хубав, така че втория път ще е по-добре. Организацията е мега добра. По-добра организация не сме виждали до сега. Формула 1 паси да яде. Да. Тук бата Цето сега ще пуснем Поршето. Stage 3. Да видим той какво време ще даде. Емо!
Готови ли сте мрах да бие? Елият Лайс срещу Емрах. Гледайте. Ще ги убиваме ли, брат? Убиваме ги. Искам да ги убиваме. Искам да ги размажем. Сега гледайте. Обърни камерата. Покажи и звяра. Кажете с него. Ей, това е. Айде да викаме тук по-силно! Айде да викаме! Това беше. Приключи историята. Победа за нашия човек Емрах с лекота. Изядахме ли го, бе? Изядем го, брат, убий го направо, аз така. Мога да кажа, че събитието е фул, обаче пълна анархия. Хората пресичат, стана на улица, дето ни старало, но ще се справиме, ще направиме, ще е топ. Пичове, тук сме на Кралици трак. Както мога видите, е пълен мазаляк, всички са си помислили, че е Токио Дрифт. Точно това е влиянието на Кралици трак, на Емрах, на Елият Лайс и на всички забъркани в това уникално събитие. Не забравяйте, че всичко се прави с цел благотворителност, затова сме се събрали. Имаме висша кауза. Така че, който не е дошъл, много изпуска, който го гледа това, не знам кога ще го гледа, въпрос, че трябваше да дойдат. Толкова много. Какво става? Какво става, брат? Емрах го скъса, хората полудяха и сега не мога да ги събереме. Елият, защо си тръгваш така, без да кажеш дори джао? Елият си тръгна, те човек, даже нямаше да го пускане, защото го бих, Емрах го би с поне 2 коли. Не знам какво да ви кажа. Елият си тръгна, хората издивяха, нищо. Абе, ваната, че му би. Чак, брат, мъчи да разберените животни, брат, маймуни, помили. Аз не мога да повярвам. Елят са на сега и снага на първа баща човека. Джета! Аратко! Това е положението на неща. Това е положението. Айде да отивам аз още да помагам. Сега се връщам, че положението е леш. Време е мрата пак да ги уби. Елият избяга като малко котенце, нищо ново. Сега второто съжаление срещу някакви джуниор-джи, най-бързите джуниори в София. Няма да им правя реклама, Шархаяр са казват. Бийста им е в колата, те майите имаха бив с Бийста. Така че време е за втора победа за Емрата. Окадар. Тук не мога да ги спрем хората. Емрата да не ги досва, че наистина 5000 човека, брат. Всичките са разноцветни, нямат спирачки, брат. Няма спирачки. Ще не убият. Ще убият. Урок как да даваш старт. Имаш ли с някаква представа какво правиш? Знам, че трябва да си дигна ръцете и да ги сваля. Я пробвай, я покажи една демонстрация. Тенте. Джуниор-джията въобще реши да не тръгне. Не било неговото. Я да го видим. Да, той не знае къде се намира, миля. О, не отново, не отново, не. Писна ми. Елият се върна, нека го питаме 2-3 въпроса. Само да почне състезанието, я ела тук явка. Не, почват! Най-добрата публика! Браво, момчета! Не правят проблеми! Моите момчета! Ела! Айде да рисуваме! Айде всички да рисуваме! Айде! Майката си бал, човек! Те са като маймуни, не може ги да ги трябва с банани да ги хвърляме! Някакви банани трябва да ги целим с банани да се радват. Писнаме на оная работа. Време е да видим следващите състезания. BMW 535 срещу Мустангче. Оп, почваме. Ява тук. Айде идваме. Момчета, за кодбоксите! За кодбоксите не ви чувам! Айде, браво, момчета! Готов ли си, Лоренцо? Да, брат ми, действаме. Ще го биеме, брат. Дните в Ада продължават. Какво става тук? На Тони Стораро му е много добре да ви кажа. Направо се пръсна Ферарито. А с кой се състезава обаче? С кой се състезава?
Сам се състезава. То няма конкуренция, тонката няма конкуренция, просто сам го пуска, то няма смисъл. Никой не може да му стъпи на пръста. Окей. Това е котото. Имаме малка грешка в стената, колата на тонката и я кара котото. Даже не съм сигурен, че е котото. Много се мяза. Не е котото. Но има заченки да е котото. Може да е бъдеще котото. Свършка ли колите? Шла на Бога. Мале, заминавам се, пуснаме. Истина ми. Повече няма да занимавам много с такива неща. Довиждане. Не, има още едно състезание. За моя жалост. Това е котото. Или не е котото, не знам. Я го снимай. Всеки ми прилича на котото, брат. Има 62% вероятност да е котото. Ама и от двете коли, и двамата много мярат на котото, ама не знам кое е. Okay, Mr. Elliot, how do you feel when you lost? Well, I was in a Lamborghini losing, so it's not that bad. You're right. You have a point. Thank you, brother. Glad we did it together. Glad we did it together, and the charity is there, going to be really good, I think. and there was so many people. Thank you for coming, everyone. We thank you together for being in our event. Soon we will have a rematch. I think so. 100%. Yeah, 100%. Thank you. Тиме Мрах победи. Направо и нищижих всяка една кола с по 2 коли разстояние. Тръгваме си, защото сега почват нормалните хора да се състезават. Значи искам да кажа, че нашия отбор би 7 от 7. Ние сме хората. Така, дами и господа, за днешното състезание мога само да кажа, че нямаше достатъчно силни конкуренти, които да излязат на пистата срещу мен. Излезахме с някакъв цел. Брат, аз спрях на средата на пистата, спрях да давам газ, разбираш. Няма какво друго да кажа. Някакъв 535 дизел иска да си правим състезание, ама ще го пропусна него. Здравейте! Дойдохме в устата. До устата. Добре. Мръдни малко, ако обичаш. Колега, може ли? Мръдни малко. Добре ли? Дойдохме да гледаме тук как се гонкат Elliot Wise. Excuse me! Elliot Wise! Само да кажа нещо, това е най-оригиналният циганин. Най-богатия кардарайс. Ела да видиш какво е лукса, брат ми. I love your Rolex. Please. Socceres. English, do you speak English? Socceres. Socceres? What does that mean? I really like your Rolex. Yeah. I'm big fan. Yeah. You like the Rolex? I like the Rolex. I had one of these. Yeah. Is this guy? Where is this guy? This is the boss. The boss? Yeah. This is the boss. He is driver. The driver? Yeah, he's the driver. What's your name? Ivan. Nice to meet you. Какво става, хора? Сега сме на автора тука, след малко излиза вояж и си пръскаме панаира. След малко ще пообиколиме и ще видим какво става, ли момичета или няма момичета тази вечер. Хейо, приятели, какво става? Аз съм Дженерал и тук до мен е Цветослав. АКА най-добрият футболист, АКА най-добрият модел, АКА следващият Джастин Бибър. Тук сме на афтер-партито наистина Goes Crazy. Както виждате, много хора са събрали и Дженерали on the mic! Та енергия ни трябва, бичове! Ето го! Fucking vibe! Какво ще кажеш, Гош? Мога да кажа, че това е най-уникалното афтер-парти и ще се разбием тази вечер. Няма да пия, ама ще се напия. Леш! Айде, до след малко. Wise words from a smart man. И, приятели, това беше от нас. КТЕ Madness! Убихме ги! Разбихме ги!